Твърди се, че повечето от тези невероятни сгради са построени през 19 век. В продължение на стотици и дори хиляди години хората не са умеели нищо, докато не се е появило нашето гениално общество. Дали е така или става дума за подхранване на егото ни, за да ни отклонят от истината? Историята твърди, че нашата съвременна цивилизация е най-великата. И това е така, нали? Чудесно, тази стара сграда е невероятна, но все пак ние сме най-добрите. Тази сграда е още по-величествена. Оглеждаме се наоколо и повечето от тези изумителни древни сгради са присвоени от държавите, банките и други обществени институции. Добре, ще ви го повторя още веднъж. Общоприетият исторически разказ е една огромна лъжа.